на град Дупница, господин Методи Чимев, защото обещахме зала. Аз първо, преди да дойдем на тема за зала, дълбок поклон от вас към тях. Браво, браво. Вярвайте, че за този град това, което направиха тези млади момчета, имайки предвид, че това е отбора с най-ниска средна възраст, е нещо уникално. Не само в спорта, в живота да достигнеш върха е трудно. Те го направиха не веднъж, не два пъти. Колко? Тъй. Браво. Това, което аз усетих в последния матч, казвам като фен, бях притеснен от атмосферата в залата. Това, което те направиха, беше на границите на невъзможното. Как издържаха? Викане, ругатни. Вярвайте, не знам. Момчета, шапки долу. Благодаря ви. И тук е момента да кажа, че наистина съжалявам, че този матч не се игра в Дупница. Защото нашата публика е най-великата. Такъв велик отбор заслужава велика публика. Браво, браво! А в Добрич се опитаха да казват Добрич, не Марек мачкай, Добрич мачкай. Това го няма. Марек мачка. Момчета, обещавам септември месец залата да бъде вашия дом. Тази публика, която виждате, да бъде в пъти повече и да ви се радваме не само за републиканско, но и шампионска лига. Още веднъж благодаря ви. И сега, готови ли сме пак за аплодисменти, защото за мен е чест да дам думата на президента на Марек Юнион и Ивкони, господин Ивайло Константинов! Имаме за аплодисменти. Ето ги тия за аплодисменти. Поне всички като на такива годишни награди тук заприличахме с благодарност и аз ще ви кажа някои неща от кухнята, които ще са ви със сигурност интересни. Преди да започна с това, ви казвам, че съм горд по няколко причини. Всички вероятно мислят, че вече е рутина едва ли не, след като това е четвърта титла. Но обръщам се към момчетата и казвам, не, тази нищо общо няма с останалите три. Вярвайте ми, вие по-добре от мен сигурно го знаете. Днеска един приятел ми се обади и вика, честита шампионска титла, станали сте при юношите, пожелавам ви сега и при мъжете да стане. Да, така, броят ви за юноши, да ви кажа, и вероятно не са много далече от истината. Това е първото нещо, с което съм горд, защото показахме на цяла България, че модела Марек работи, а модела е точно този. Наистина скъпо е, много е скъпо да се произвеждат собствени юноши, собствени кадри. Но така както ги гледате, всички те са наши. Всички те са рожби на клуба. И понеже не обичам толкова много благодарности и постоянно да изказвам такива, но тук един човек има необходимост от специални такива. Искам всички да отдадете достойно неговото място да го приеме. Това се казва Дамян Гичовски, който от първия ден е до мен и благодарение на който школата работи, заради което всъщност ние наистина написахме история, защото това е първият клуб в България с изцяло собствени кадри, който спечели шампионската титла. Много е лесно да се наемат и да се купуват състезатели, но сърцето е другаде обикновено. А тия момчета показаха, че сърцето им е тук в Дупница. Искам да ви кажа, че второто нещо, с което съм много горд, е това, че
тези млади деца показаха такива мъжки сърца, които вцепениха наричащите себе си житари. Само тези, които бяха там, видяха на какво бяха подложени тия малки момчета. И само преди няколко дни се бях възхитил на добричката публика. Направиха всичко възможно да опровергаят тази ми възхита. Искам да ви кажа само, че много смели хора и с голями сърца, отстояващи своето и спортната си злоба, могат да направят това, което направиха те, а именно при губейки 1-2 да обърнат не само мача, а и то по най-убедителния начин. Третото нещо, което никой не го отдава, и въпреки огромните ми благодарности към моя приятел Васко, надявам се да е вече тука, кмета на Сливница, който накара да се чувстват все едно са у дома си и нищо не им липсваше. Искам да ви кажа, че въпреки, че все едно бяха у дома си, те не бяха у дома си, защото играха в чужда зала и на чуждо място. Докато го почувстваш у дома си, това е време. И тук ще поправя малко. Найден ли беше? Значи, ние по статистика на брой спечелени титли сме трети, да. Но ние сме най-титулования отбор в България. Нека не забравяме, че се мерим с отбори с 60 годишна и по-голяма история. Ние сме само на 15 години, а вече имаме 4 шампионски титли при мъжете, десетки при юноши и младежи. Имаме няколко втори места, няколко трети места. На практика това процентно съотношение към времето на съществуването ни прави най-титулования отбор в България. И четвъртото, с което се гордея, и наистина се гордея, е това, че Дупница не е волейболен град само. Дупница диктува волейболната мода в България и въпреки всички тези, които твърдят различно от това, да обичат да се изказват на глас и да го говорят по различен начин, искам да ви кажа, че всички се равняват по обувките на тия момчета в момента.